Касабов, Черноморец. Първи август. Коя е България? Аз съм Диди и съм от стойките и обичам да правя много неща. И съм много търсещ човек и това ме държи живо. От 9 месеца работя като главен готвач в собствения си ресторант, който отворихме ноември, с много голяма любов и желание. Цял живот съм искала да изпитам нещо различно и да избягам от България. Не защото е България, просто от любопитство да видя как е навън, да ръбъра такива неща. Обаче, когато отидох в Англия, чак тогава осъзнах, че просто погледнах България от друга гледна точка. И на много хора им разказвам, че като се върнах от Англия, съм видяла България по съвсем друг начин, отколкото както българи, които никога не са живяли извън България. Преди я виждах, имах някакси ограничено мнение за България и си мислех, че България е, нали, Пловдив, София, понеже аз учих в Пловдив преди. Всъщност, излязох от село на 14 и отидох да уча директно така, в големия град. И тогава също беше шок. И тогава си мислех, че България е една такава ограничаваща, смачкваща. Там срещнах хора, които много ме изплашиха. И просто тяхното отношение беше едно такова студено. Не е като тук, нали, всички си се знаем, това, и много се изплаших тогава. Обаче, понеже съм екстремист, реших да отида и още по-далече. И реших да замина за Англия. И така се случиха нещата, че ме приеха в колеж, в академия по-скоро, за изкуства и заминах. България за мен беше един голям страх. Мислех си, че понеже толкова ми беше набито в главата, сама си го бях набила, че България е ограничаваща и че не мога да направя нищо и че такава академия в България не мога да намеря, каквато съм намерила в Англия и така нататък, че в един момент се беше превърнал в един огромен страх да се завърна в България и непрекъснато търсих някакви варианти, планове да си остана в Англия и такива неща. Но аз съм била на 16 все пак. Не съжалявам, че виждах България и по онзи начин, защото това ми дава да приемам две гледни точки. Едната, когато имах страх към България, и другата, която сега е обратно. Не, че имам страх да се върна в Англия, но просто толкова много обичам България, че бих дала всичко само и само да си остана тук и да дам всичко от себе си за България, защото всичко това, което съм взела от Англия, искам да го донеса тук и да го дам и да го раздам на всички и да вдъхновя хората и просто да им разкажа какво можем да направим ние, защото ние сме много по-силни и много по-издръжливи и можем много повече. Това ми е целта. За мен ще да е много по-удобно да отида в Англия, да завърша и просто да си седа там и да си имам някаква си кариерка, изобщо да си взимам кинтите, изобщо, нали, да не се занимавам с глупости. Но реших да се предизвикам сама себе си, да остана тук, даже на село, което има не знам колко са жителите, честно, 200 души да кажем, примерно, от които
80 са бабички. В днешно време повечето българи търсят сигурността и мисля, че това ги прави щастливи. Но понякога има едно противоречие, защото сигурността не съществува. Щастието е точно това да се научиш да приемаш абсолютно всичко. И тогава, като се научиш да го приемаш, всичко влиза под формата на удоволствие и ти го генерираш само в любов това нещо. И го изпращаш наобратно като любов, защото си доволен от това, което те заобикаля. На България бих казала благодаря. Не мога да опиша по какъв начин се чувствам, че имам изобщо шанса краката ми да са стъпили на България. Каква гордост е и каква чест просто да бъда част от нейната територия. Трябва да се събудим от тая опашка, по която сме се хванали, инертно да вървим на някъде. Малко е така да седнем и да се огледаме и да се заслушаме в малките изворчета. В това, че няма изобщо никакъв вятър. И всичко е толкова тихо. И то те слуша, буквално те слуша. Абсолютно всеки кът на България има своя характер, има своята ценност и просто трябва сам да си позволиш да го оцениш. Защото красотата е в дисбаланса на нещата, в неперфектността и в различните неща. И колкото по-различни неща има и всичко не е еднакво, толкова по-прекрасно всъщност е. Мисля, че това е тъжното, че българина се опитва точно това да разруши и да направи всичко. Следвайки примери от Запада, мислим си, че не сме достатъчни и не сме толкова силни и затова гледаме чужди примери. Това ни кара да вървим по инерция с другите. Трябва да бъдем горди с това колко сме различни. Това да бъдеш уникален е най-прекрасното нещо. В България можеш да откриеш земния рай, както се пее в химна. България е една огромна, безусловна любов към всички нас, но ние сме го забравили. И България диша, и България чува всичко, и България си има нрав, има си мисли, има си характер, има си душа. Просто България е жива за мен. Ако мога да опиша България с една дума, това е сила.